пичове, новите ми промокодове в AZON.BG са ROS 1 за 5% отстъпка на периферия и ROS 2 за 3% отстъпка на техника. И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли в GTA 5 бизнесът с банбонки. Днес, понеже ви казах всъщност в миналият клип, че ще фармия, т.е. ще произвеждам бомбони, там, каквито искате бомбони, Beanboozle, например, бизнес с Beanboozle. Днес събрах вече 1 063 000 и днес ще отидем да купим големият бизнес, за да видим там как ще са нещата, но има някои промени, които ще ви покажа, но преди това, естествено, за да сме малко по-представителни, ще си облечем нещо по-така, смисъл да се правим на по-големи гангстери, например... Това! Просто ще отидем с костюм и махаме шапката и очилата, естествено, дами и господа. А така, толкова ще е странно човек, ако... Защо ми е така? Така, отиваме на фризьор. Окей, първо на фризьор. Още така искам да ви кажа, че модът с запаметяването на колата не бачка като хората, затова го махнах, но си спалнах тази кола. Без това съм дал пари за нея. И също така отиваме, както ви казах, на фризьор. Ето е и тук. Само да си намаля малко. Да ви кажа преди да започна това видео, може да ме подкрепите, ако се пазарувате от AZON.BG с дата им промокода. Виждате ги в момента на екрана. ROS 1 за 5% отстъпка на периферия и ROS 2 за 3% отстъпка на техника. Много ви благодаря. Също така, кодът ми в Ardes още си е активен, който е ROS за 3% отстъпка на абсолютно всичко на сайта. Така че много ви благодаря на всички, които си пазарувате от тези сайтове. Айде, хора, вече пристигнахме. Много ме кефят паркоместата в играта и нека да видим. Някакъв си ти, бе. Бих го ударил, обаче ще извикат веднага полиция, така че... Добре, айде! Айде! Всичко е както хората. Само трябва да си направим готина прическа. Само как се мести в камерата? Аха, окей. Опа, не! Добре, окей, секунда, задам как се постригва. Значи сляво копче гледаме. Нещо по-така гангстерско, нали ще купуваме голям бизнес все пак. Не, че има особено голям... голям избор, ама е така може, между другото. $150. Какво са $150, брат? Така. Мафиотско, мафиотско, наистина нямам представа, кое ми изглежда по-мафиотско. Аре това. Бре, нямаме познаят сега. Сега ще отидем първо до старата лаборатория и за да видите каква промяна направих и след това вече отиваме да купуваме новата лаборатория. Чайте да видим от бърдите. Е така се и такава. То без това безплатно. Значи искам да ви кажа, влизате в фризьорски салон и нямате бърда и след като излезете имате бърда. В смисъл толкова са напреднали вече работите в Лос-Сантос, че направо малейка съм гангстер. Мале брат. Добре, ще се върна. Добре дошли отново. Между другото може да не ми се запамети прекрасното превозно средство, но това няма абсолютно никакво значение, защото сега се качваме. Мислех по принцип да купя някоя нова по-яка кола, обаче ще го оставя така, защото сега ще видите какво стана с моята лаборатория. Тук, откъдето започна абсолютно всичко. Имаме си най-сетне готвачи, които тук що направиха 7,3 кг с хубавите бомбони от Beanboozle. Сега ще правим от гадните. Та искам да видите колко имаме в момента. Не supplies, check product stock. Имаме 39 кг бомбони, което означава, че това са към 39 милиона, може би, не знам. Но реално, дори когато не съм тук, тези пичове, това е Енрике, дами и господа, ето го Енрике, а това е Едуардо. Те двамата готвят като побъркани и дори да не съм в лабораторията, те продължават да готвят. Но аз, естествено, няма да правя нищо, няма да купувам повече, ами отиваме директно до новата, до новия бизнес. Да видим как ще стават нещата. И така, айде да отиваме към новия бизнес. Както виждате, това е някаква... не точно индустриална зона, но нещо подобно и лабораторията се намира тук. Имам предвид, че дам $900 000 за това място. Окей. Без това имам 39 кг бомбони. Айде да видим как ще станат работите сега. Така. Press E to purchase. Окей. Добре. Purchase. Готово. Купихме го. И останах с $163 000. Ами, добре, да влизаме. Уу! Тук ще правим от лошите бомбони на Beanboozle.
аз чукам, за да вляза в собствен... Просто разочарован съм. За 900 хиляди... Коса тук е? Тю, така, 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 окей, добре. To lean on the rail. А, ние можем дори да... О, да, бейби. Тук ще става дебели работи. Щом струва 900 хиляди? Добре. В момента оглеждам, както виждате. Толкова интересно. Ами, окей, това е мястото, с което ще разполагаме. И долу в дясно, виждате, имаме продукти, supplies. Нека да отидем на лаптопа си, тъй като играта ни казва да го направим. Да видим на къде ще отиде тази поредица, защото няма представа. CEO! Login! The open road. Добре. Кликаме. Така, stock level, supplies level. Абсолютно нищо не разбирам в момента. Така. Restart business. Може да рестартираме, честно. Buy upgrades. И това не може да натиснем. Setup. Добре. Започваме. Все едно съм в някакъв сайт, където с криптовалута ще се занимавам. Така, setup the business. Даваме тука. Окей. Okay. Нямам представя какво ще стане. Не съм гледал клипове или нещо подобно. Steal the equipment. Браво, бе. Аз от това ли... Окей. Okay. Много интересно. Първата ми задача е да открадна... Как се казваше? Еквипмент. Слизал еквипмент. О, защо? И просто по някакъв път изключвам. Когато трябва да превеждам, съжалявам. Това просто няма да го повярвате, защото... Трябва да отидем. Значи, слушайте сега, това не мога да го правя. Смисъл, отиваме до старата си лаборатория, за да откраднем нещата отвътре. Кво? Approach the pounder, take out the driver. Така, трябва да очистим шофьора. Добре. Да кажем, че ние отиваме тук до бензиностанцията, която не е бензиностанция, но няма чини, защото причина е бензиностанция. Трябва ли да го очиствам наистина или можем просто да го изхвърлим от камиона? О! О, добре, отървахме тука. Отървахме. Отървахме тук. Окей. Okay. Approach the pounder. Какво означава pounder, бе, брат? Така. Изведнъж ми излезе Deliver the equipment to the business. Трябва да се върнем сега до лабораторията, обаче знаете ли какво забелязах аз, че до мен има някакъв. Това мой човек ли е? Поставя това мутра, брат. Дами и господа, първата ни мисия в... При новия бизнес е изпълнена. Setup complete, мед... Иска да кажа, бомбоните са започнали да се правят. Така, добре, скоро идват работниците, т.е. ще има хора край мен, които ще бачкат, което ще е много яко. Така, а! О, вижте наистина! А, ние трябвало сме да... Supplies, трябвало сме да го откраднем, за да можем да имаме всичките тези неща. Мали някой се стреля отвън. Поставя, брат. Ега ти удата игра. Така, еми, ето ги нашите работници. Вау, те са много човеки, всички са облечени добре. И всички са жени. Защо всички са жени? Това е. Аз вече искам... Излизам на протест за мъжките права. Защото всички жени готвят бомбони. А трябва и мъжете да готвят бомбони. Добре, ти сега какво правиш, Сийке? Какво правиш? Какво гледаш вътре? В смисъл, бачкаш ли в момента и ясна работата. Така, сега въпросът е... Имаме supplies, както виждате. Обаче въпросът е как да ги направим в продукт, в бомбони. Тоест, снимаме захарта и останалите работи. Как да ги направим бомбони? Така. Resupply. Или те в момента се готвят. Не съм много сигурен. Така. Мале. Така, ето ги нещата, които можем да апгрейдваме. Имаме 990 000 долара. Мале. За защита. И също така да апгрейднем... А, вижте, апгрейд на хората, които работят за мен, от жени стават мъже. О, това не си е просто. И можем да заключим това бизнес, да го затворим. Добре? Окей, okay. Обаче аз през... Аз не знам какво става в играта в момента, реално. Добре, нека да направим resupply. За 15 000 долара може да купим още неща, окей? Okay? Нека да я купим, тъй като имам пари, в крайна сметка. Добре, трябва да отидем обаче на... Може би...
на отворено пространство ще е добре да отидем, предполагам, до летището. Айче! Така, ето тук идвам, дето постоянно куките ми устройваха засада. Но предполагам, че за тук ще става дума. Смисъл по... открито пространство от това, здраве му кажи. Така. Айде. Е, брат, сериозен ли си човек? Така, имам патрони, добре. Само чакаме в момента да дойде хеликоптера. Ето го там. Аз какво се очаква да правя в момента? Трябва ли да се отърва от куките? О, тук ще загазя много, брат. Тук ще загазя много, брат. Трябваше да се взема... Аре, бе, този хеликоптер няма ли да идва? Така, две звезди за сега. Ай, пускай, бе, брат. Така, тая обикаля в кръг, защото шофьора вече не е тук. Ето го, ето го, ето го, ето го. Взех го. Газ! Мале, тук ще е ужасно. Тук ще е ужасно, хора. Газ! Трябваше да взема... Ауч! Трябваше да взема такова, бе. Броня. Сега направо не знам как ще избягам с този джип, ама... Ако не мета геймват, полицаите ще избягам, ама... Не знам дали ще... Ще може да избягаме? Добре, две звезди, окей, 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 ще успеем, ще успеем. Те тук ще ме загубят, аз само съм направо, само да ни идва влака. Добре, идваме и вече... Ще оставим първите supplies за 15 000. Другия начин е да крадем. Което става също. А, директно влизам вътре. Окей. Така, естествено трябва отново да влезем по глупавия начин в лабораторията. Страхот. Знаете ли, преди да продадем, ще купя още веднъж. А ще открадна този. Опа, така. Тук работите са по-зле. Явно са различни мисиите. А, така, това е готино. Има разнообразие, което е страхотно. Просто явно бъгва заради това, че не ги убих предишните хора. Какво ставаме? Така, те не са мъртви ли? Какво става? Така, е, вече трябва да влизаме в вана. А, така, чайте да им взема колкото мога повече неща, обаче трябва да изчезвам в същото време. Вече и двата мода са много готини, когато са съчетани. Но понеже няма кой знае колко неща, нали, да се апгрейдват и така нататък, предполагам тук. В смисъл, три неща видях, сега ще видим. Ще видим и първите, как... В смисъл, ще продам също така и част от стоката си, да видим дали ще се получат нещата изобщо. Така че сега ще отида, може би ще продам бомбоните от стария, стария бизнес, за да мога да купя тези апгрейди, защото крайна сметка, нали, няма смисъл повече да се... занимаваме чак толкова. И тук виждате по 40 000 може да продаваме на купувач. О, не, самолет. О, не, хора. О, не. Самолет. Номер 5. Айде. Мале, ако трябва да го дропвам това, не знам как ще станат нещата. Окей, разбрахме. И какво правим сега? Ай. Добре, окей, успяхме. И отиваме на летището сега. Така, окей, имаме продукти, имаме supplies, обаче реално... Наистина ще стане прекалено бавно, човек. Имам чувство, че ще стане наистина прекалено бавно. Така, 40 000 total sales. Добре, добре, апгрейдите. Така, започваме с... Само да видя, production improve over value. А, това ще ни помогне доста. Добре, разбрахме. Купихме го този апгрейд. Апгрейдваме и стафа. Всичко това ще помогне за по-бързо производство и така нататък. И също така, нека да оправим нещата с апгрейдите. Както виждате сега, тук не виждам разлика, често казано. Можем да спрем с бизнеса, естествено, но апгрейднахме нещата. Лошото е, че не виждам никаква визуална промяна сякаш. Е, сметка, това е бизнеса. Охо, ето ги тук пакетите с бомбоните. Дъвка или какво беше там? Паста. Еми, добре, хора.
Общо след това е, надявам се да ви харесал клипа. Чест казвам, може би първият мод с в Sandy Shores, където е бизнеса, там нещата са окей, като разнообразие и, нали, здобиване с стока и така нататък, а пък този мод тук е по-готин от към нещата, които са с... В смисъл, интериора е много готин и много ме кефи. Така че, това е което иска да ви кажа. Гейте, тези от Sandy Shores продължават да правят бомбони. Много ви благодаря, че бяхте с мен. Ето го, естествено, и Франклин. Невероятен бос. Гейте, мафиот. Управлява четирите жени, които правят хиляди и хиляди. И така, ще се видим вече в следващия клип. До тогава и бъдете здрави!